По-малко има в Североизточна България, но почти навсякъде има самородно злато. Въпросът е да бъде в някакви по-нормални концентрации, за да си заслужава да го промиват. В Северо-Западна България, в Пернишко, Кюстендил, по Родопите, източни Родопи, към Бургас, зад Балканските полета. Навсякъде има злато. Основната задача е да бъде в по-добра концентрация и то става на определени места, в реки, по склонове. Това е задачата на добрия златар, да намери такива концентрации. В една и съща река на едно място може почти да няма злато, а буквално 10 метра по-надолу да има концентрация голяма. Люспи, някой път е на парчета, зависи. Значи в България почти всички места, където има злато, са работени още от древността и големи парчета като тия, примерно, са събрани. Много рядко се намират в България такива. Някой път той излиза с кварц, златото, някой път най-често си е в такъв вид, в легена. След наводнение по-скоро, самата река е един улей, една драга, която сити златото постоянно. Когато има голямо наводнение, водата засилва процесите и натрупва на определени места злато или съответно отнася злато от определени места. За земетресенията има митове и легенди, че те е концентрирани, но аз не смятам, че това е истина. По-скоро след наводнения, съществуващото злато се концентрира на определени места. Това е смисъла на водата. Тя е като катализатор, който забързва процеса на промиване и вече като се намерят определени петна, концентрацията примерно може да достигне и до 10-12 грама на кубичен метър. Иначе обикновено около 2 грама трябва да бъде на кубичен метър, грубо казано, на 100 кофи. Ако това не ви е хоби, а искате само да изкарате пари, с толкова тежен труд, ще се хванете в строителство, ще изкарате по-добри пари. Най-голямата концентрация при подложката, при скалата или при глина, ако има. Нали? Златото не е на повърхността. То е тежко и постоянно се концентрира и отива се по-дълбоко. Най-много злато има при подложката, докато се стигне до подложката. На кое казвате подложка? Това е основната материчната скала. Основната скала. Там най-много има концентрация. Може да има концентрация и на места, където има много глина. Обикновено, където има пясък, злато няма. Така ли е? Или където има леки материали. Да, защото той е лек. Пясъка е кварцов обикновено и той е лек и е на повърхността. Има хора, които като отидат да се къпат на реката и викат, аз ги виждах като малък едни златинки. Това не е злато най-вероятно. Това е слюда, това е пирит. Ето вижте как изглежда лъже златото. Това е някакъв сплав. Бронз. Най-много злато се вади, когато падне реката. Сега е това време. За да можеш да влезеш в реката, тя като е паднало нивото и да мога да работиш където е било река. Най-много злато се пробива точно когато падне реката ръчно. Нали, без мукачка, за ръчно промиване и края на лятото. Просто като е имало много вода, тогава е концентрирало злато и някак си трябва да го вземеш това злато. Било то с мукачка, било то да изчакаш да падне нивото и тогава да го промиеш, но не след дъжд като оклюви. Това са двата най-тежки материала в реката. Има и други съответно, зависимост от това каква е реката, но това е магнетит, това е злато. Значи, до момента до който магнетита е в, примерно, ето както тук в случая вулканична скала, той стои вътре в скалата. След като почне ерозията на продължение на милиони години, леките елементи се отнасят от наводненията и водата и остава магнетита. Тъй като магнетита е тежък и златото е тежко, те по естествен начин се смесват и са долу-горе на едно място, но двете нямат общо в създаването си. Често пъти се случва така. Ако няма магнетит, има злато. И обратното, може да се случи да има само магнетит без злато. Но ако има злато, се предполага, че ще бъде около местата с магнетит. И затова магнетите и златото остават последни в легена. Те са най-тежки. Над тях е само платината.